Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки от OZONBG. А сега, да започваме! Мамо, може ли 20-30 лева за дискотека? 20 лева! Майчице мила, за хората, които ходят на дискотека, колко пари си вземате, че ми е интересно? Защото аз по принцип, освен вход и едно Red Bull, че или сок, че за друго пари не давам и това ми стига за цяла вечер и обикновено сметката ми е към 10-15 лева максимум. Така че тук 20 може да кажем, че са окей, ама 30 за мен са в повече. Ти ще се уливаш на тази дискотека. Ами харча ги, инвестирам в себе си. Излизам с приятели. Тяхната постъпка какво ще кажа, където скриха луканките на покрива? Абе, важното е да сме живи и здрави, нали? И какво ще правите? И ще играем по някакви чек, разбира се. Жива да не бях. Айде, ще върху дето мря. Айде, айде, взе 20 кинта. Амале, това е толкова сладко. Петък е. Day, then... И какво ще ходи на дискотека ли? Не! Започнахме с клип за дискотека и това куче е след това, като разбра, че е петък, направо полудя. Все едно то ще ходи. О, това като по-малък и аз го правех. Така да звучи като мотор. Олеле. Не знам, в днешно време използва ли се това още? Хората, които карат колела, правите ли го? Което ми напомня, че от 7 клас до сега не съм карал колело. Просто след като влязох в гимназия вече нямаше как. А пък такива го дори съм правил. Слушайте само как звучи. То даже е като формула по-скоро. А майко. Олеле! Игра на хващане на кренвирши. Олеле майко, я да видим момчетата или момичетата са по-добри. За момента е 0-0. Ууу, тая го пое. Олеле майко. Влиза, влиза, влиза. Ау. По носа. Майко мила. Какво е това? Прави се, че си изпуска портфела, за да види кой ще му го открадне. Добре, имаме един крадец вече. Да видим. Опа, имаме втори. Тази даже си го наседна. Прави се неинтересна. Така този се върна да й каже. Ама, тя не го връща. Опа, посочи камерата и... директно си тръгна. Добре, един добър човек. Браво на това момиче. Този човек веднага забеляза и имаме още един добър човек. Този му казва да изчака. Браво! Ей, такива жестове трябва да се правят. Един малък жест колко много може да ти помогне. Да, бе, не ми казвай, че така сега ще ги оцели всичките. Чек, какво прави? Страйк? О, не! Това ще бъде двоен страйк? Дали? Я да видим. А, изкриви се, изкриви се. Yes! Мора! Мора! Аз като игра боулинг едва правя по 1-2 страйка през цялата игра, а този с хвърляне за 10 секунди направи 2 страйка. Майко мила! Шансовете ти да бъдеш убит от мишка са малки. О! Но е възможно! Мишка с нож! Майчице мила! Не дей! Не дей! Аааа! Това беше много гадно! Шо? Това е експлозията в Бейрут. Майко мила! Къпа! Да, скъпи! Искаш ли да играем на Big Brother? Имаш една минута да си събереш багажа и да пуснеш в къщата. Абе, просто е така! Скъпа! А, не, това е много добро! Искаш ли да играем на бит?
lip filler prank on my boyfriend. I hope he thinks I look hot. Ooh, I look sexy. Това ще бъде много гаден пранк. Ау! What the hell? What the hell is that? It's a lip filler. Oh my god, your lip malfunctioned, baby. No, it didn't. Oh my, no. We need to go to the doctor. No. We need antibiotics. What? Според мен тук хем не може да повярва, че е направила толкова грозно нещо. Хем го е страх да не е истина. Погледнете само физиономията му. Like a bulldog. То даже е по-грозно от булдог, според мен. Не знам, но аз лично много мразя изкуствените неща, така че... Ако бях на място на този, направо излизах от колата. Ау! Майчице мила! Чакайте малко да превъртя, да се махне това, да не се гледам. Второ, аз лично предпочитам малки кучета, защото са ми по-сладки, предпочитам сладките. Другото, което е, по-малките кучета не могат да направят такова нещо. Те ще изакат ей толкова. А това нещо направо унищожи седалката. Когато си гледал Неймар преди да отидеш на дискотека. Ау! Как се удари обаче? Аз пян на мутика, опитвайки се да не изглежда съмнително. Опара! Майчице! Ставай, дядо, ставай! А така, хвани се за оградата, че не е добре положението. Ох, мале, добре, че се прехвърли. А. Заминай главата. Оле-ле! А той какво се опитва да направи? Да излезе или... Просто май да запази баланс, като гледам. Тупа си шапката. Хвана се за вратата и сега аз ще я затвори. По-скоро се прибира, като гледам, да. Американските деца... Бау! Слаба работа. И в Русия. Бори се с мечка. Когато папагалът ти говори, част втора. Кой чука? А, имитира чукане. Кой чука, мама? Кой чука, бе, мама? Кучето. Кучето ли чука? А кой там? Кой чука? А, тия са ми били винаги много забавни. Кой чука, Джари? Кой? Джари. А, Джари? Кой? Кой там, бе, мам? И той така се казва. Май, той така се казва. Кой там? Целу. А, мале, как имитира целувката? Дай целувка. Мале, край, взимам си говоряш, помагал. Кой там, бе, мам? Кучето. Кучето ли е там? Ай, как прави кучето, мам? Как прави кучето? Е, свърши. Тъй не час преди време имах говоря с папагал, обаче за жалост почина. И наистина много бих се радвал, ако си взема още един. Ме интересува мацка колата в автосервиза. Не пали. Колата не пали. Както ми казвате, са около 500 лева. Добре, кога ще е готова? Край на другата седмица. Не. Трябва ми за утре. За утре тогава спешна поръчка и ще ви струва той, но значи 1500. Какво правите? Колата не пали. Айде да видим дали не пали. Айде да видим. Тона жена не може да се вява за кола. Казах ли ви, че не пали? Добре, утре идвам да се взимам колата, отивам да платя на каста. Довиждане! Така, да. Ще виж, братче, да изсипеш някой кило бензин на тая кола, че резервуара е под нулата. Майко! 1500 лева за 2 секунди. Не интересува. Видиш?
за гулаг. Видиш? Майко, какъв хедшот само! Това заболя! Какво ще направи до тази кукла? А, кокошка с ръце! Не! Ей, колко откачени хора има! Бейсбол трик! Това беше брутален хедшот! Какъв мехур! Не! Абате! Супер много ме е гнусо такива неща! Не, Ил! Как да пречиш на колегата да работи без да знае? Броу! Ау! Аз повече от... Това не мога да мръдна! Ужас! А той си обърна цялата глава наобратно. Представете си, той ходи. Вие ходите зад него и нещо го коментирате. Той дочува, обаче не може да разпознае гласа. И както си вървите, само гледате, той така се обърнал и ви гледа, а реално ходи напред. Ужас! Знаеш как да разбереш някой, който не е от София? За трети път не. Микът се сложи профил напред НДК. Да. Знаеш как да разбереш? Това обаче не е така, защото познавам хора от София, които имат профилни от НДК. Майко мила! Това нещо как изобщо има правото да се движи по улиците? Той е като комин. Това ще заболи. Ауч! Не, не искам да го гледам. Днеска новината на деня за мен е такава. Шаш, Дара наля 600 кубика силикон в пазата си. Снимки! Ай, се изложили! На лицето, да. Новина... Никога не вярвайте на новините и. Си за такива глупости пишат, просто си нямате идея. Защо? Айде! Замина! Сбогом колело! Сбогом и човек! Ами хората, тук ще приключвам днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!